Цените всяка година падат надолу на продукцията, като купуваме препарати и торове, всичко се вдига, семената също. Франц Станчев обработва около 1600 декара земеделска земя. Разходите растат, пазарите са нестабилни, а банковото финансиране става все по-трудно. Всяка година се вдигат или ако падне торът, той ще падне много малко, обаче как се случва, не знам от борса или от какво е торът, ако падне малко, примерно пшеницата пада много. И после турът се дигне много, ама пшеницата не се вдига. Остава се на тази година 30-31-2 стотинки по време на жътва. Това според мен е престъпление. И така зацикляме в един и същ омагьосан кръг. Кръгът си е омагьосан и то доста добре. Според мен това се прави умишлено. Това се прави умишлено, за да се затри секторът. Не е нормално препарати, торове, горива в съседните държави да са по-евтини, отколкото в България и след накрая всичките да продаваме на стокова цена. Обясняваме се го с прекомерно високите наценки на фирмите, които внасят торовете и препаратите. Сушата и ниските добиви само правят проблема по-видим. Но на този етап просто няма вода. Няма и вода в язовирът, оттам не можем да направим нищо и ние. Станчев е категоричен. Без възстановяване на напоителната мрежа и помпените станции на язовир Пясъчник, секторът в региона е обречен.